машината, която сме поставили, 100% ЗУТ, ние сме свидетели на едно уникално събитие за България. Ние скоро ще имаме световен архитектурен стил. Представете си деконструктивизъм, конструктивизъм, фолдинг и ЗУТ. Made in България. Темата съвсем не е случайна, която сме избрали, тъй като българските градове много дълго време бяха като едни нащърбени усти на 100-годишни баби, с разни къщички, които излизат тук-там, с някакви формални ценности и на много места дупки, които аз много дълго време, още като студент, гледайки по света как кварталите са им подредени, плътни, равни, измислени, с вътрешни дворове и така нататък, съм се чудил, какво ще стане на тези празни места, които никнат бурени, треви, няма нито една къща еднакви, но ето, че идва и това време, когато центровете на българските градове ще трябва да придобият някакъв затворен образ, някакъв вид. И този вид ще се нарича ЗУТ, естествено, защото ние сме поставени в машината, в която ние трябва да уплътниме тези кюшета, да уплътниме тези сгради и в същото време да създадем някакъв образ. Не става дума за имотите, които са извън населените места, където в 100 декара може да направиш една прилична къща. Говорим за централните градски части на градовете, особено на големите български градове. Големия парадокс, който наблюдаваме от началото на промените, е този, когато се направи, разбира се, един логически анализ на града, че нормалните световни градове имат много ниски периферии и много високи центрове, където се концентрират най-различни отношения извън жилищните. Българските големи градове са точно обратното. Имат едни огромно високи периферии с 8-10 етажа и повече, 14 люлин, и едни 3-4 етажни периферии. Задаваме въпроса тогава, тези 3-4 милиона за София, които живеят по кварталите на София, периферните, навлизайки в центъра на града, какво правим? За какво говориме? За концентрична схема на София или за ниски сгради 3-етажни, пълни с жилищни функции, офиси по етажи, незнайно къде и красива архитектура, естествено. Позут. Нашия опит да покажем наши реални проекти са концентрирани основно в вида на обществените сгради, в типа обществени сгради, там където възможността, изрязвайки от разни форми, разни кюшета, да получим все пак някакви стойностни и естетически моменти. Разбира се, това не е проста задача, защото, както ЗУТ казва, всеки имот делим на трим, се получава член 27 алинея 3. Това е точно този случай и всички клиенти много искат имота им да може да бъде делим на 3. Това в общи линии беше моя разказ. Остава съвсем малка част от презентацията, в която всъщност вие ще видите нашия опит да направим някаква стойност, която съответно да бъде ЗУТ. И пак казвам, ние имаме уникалния шанс да създадем български архитектурен стил. Свежо, не черногледо, да използваме ЗУТ за добри цели.